Ние сме отбор. И аз ви благодаря за това. Вие, излизайки на историческата сцена, а днес сте на нея, на историческата сцена, избрахте да сложите в името на своята партия промяната. Мисля, че вече знаете, всички ние заедно научаваме всеки ден, каква огромна цена има тази заявка. Каква огромна цена, лична, колективна, трябва да се плати, за да може да се случи промяната на България. Звучи добре. Всеки казва, и аз искам да съм промяната. Слушах наскоро колеги от ГЕРБ, които казаха, че са били уморили, сега някой друг да е промяната. И ние се уморихме, да ви кажа. И ние се уморихме, сега някой друг да е промяната, а все някой да полага огромно усилие да забива пети и да не позволява тя да се случва. Но не се обърквайте. Това, което виждам в лицата на хората, които са в залата и може би не може да се усети на камерите, е, че тази умора е пролетна умора. Тя няма да ни спре. Защото промяната няма алтернатива. Защото промяната във ваше лице, в наше лице, на нашия отбор, има едни все по-опитни политици, един все по-добър отбор, който да се погрижи за нея. Ние минахме през етапа на острата конфронтация. Опитахме, дадахме всичко от себе си. Наложили се да научим урока, че трябва да можем да го правим и със съгласие. Изработихме невъзможна формула, в центъра на която застана Ники Денков. И искам лично да му благодаря за тези месеци. Това е ролята на личността. Защото той застана със своята наистина забележителна смесица от целенасоченост, твърдост, устойчивост, идеологичност, умение да слуша. Невероятен микс. Застана в центъра на тази невъзможна формула и ако не беше той, тя изобщо нямаше да тръгне и изобщо нямаше да произведе резултатите, които произведе. Благодарение на него, ние всички заедно показахме, че не просто можем да говорим за промяната, не можем да говорим за това, докъде трябва да стигне България, но можем да го направим, колкото и всички да обясняват и в нашия лагер, и в другите лагери, че това е невъзможно, че това е безумие, ха-ха-ха, не се прави така, вие ли бе и така нататък. Ние имаме рецептата, освен амбицията, освен името за промяната, ние вече показахме, че можем да прилагаме работеща формула. И тази формула започва от тук, от тази зала. На вас ви предстоят два дена, в които вие ще взимате сложни решения колективно и ще се сблъсквате с това, което и Никола добре каза. Решенията, които ще трябва да взимате два дена и ще костват емоции, усилия. Един човек, ако трябва да ги вземе, ще отнема 5 минути, нали така? Подписват се ни документи и това е. Защо има стойност това, което ви предстои да направите? Защо има стойност това, което след това ще ни чака? За което ви благодаря за търпението. Защото в коалиция ни се налага отново да се явяваме на избори и всички ние си знаем вече, че това няма да е лесна работа. И понеже аз не съм се изправил тук да продавам захарен памук, искам да благодаря за това, за нервите, за съмненията, за емоциите, които ни предстои заедно, за да бъдем на изборите. Но това си струва. Искам да ви благодаря за всяка една минута, за всяка един неврон, който ще почувствате как ви се губи, спорейки с някой от нас. Това ни очаква, няма какво да се лъжим. Но искам да ви благодаря за това и да ви кажа, то си струва. Защото това е единствено устойчив начин да вървим напред. Много пъти там в този термитник циментов, който в момента е дом на парламента, има един коридор дълъг, в който също всичко се случва, като елементарни частици кръжиме в него, сблъскваме се и на някой му идва идея. И му се струва, че супер идея, отиваме сега пред журналистите, обявяваме, готово. И някой казва, трябва да съберем парламентарната група. О, и органите, и нашите.
И се почва всъщност едно затъване в едни процедури, едни консултации, които стоят между нас и възможността да направим ония бърз ход, който веднага в медиите ще ни даде възможност да... Какво? Всъщност, ето тези моменти, в които се сещаме и знаем и все по-добре разбираме, че трябва да питаме, че трябва да съгласуваме, че трябва да спорим, са това, което си струва. Във всеки един от тези моменти, дали в рамките на вашата партия и на вашите органи, дали в рамките на коалиционните формати, в които работим, и ще трябва да продължим да работим. Имам предвид и както продължаваме промяната Демократична България, така и факта, че България ще продължава да се управлява с някакви коалиционни формули. Във всеки един от моментите, в които влагаме това усилие, което изглежда излишно и харчене на време, и затлачване, и осложняване, ние правим една огромна инвестиция в включването, в обществената тъкан на това всички да сме заедно. Различни, непримирими, нетърпими едни към други. Всички заедно в това нещо, което е толкова по-голямо от своите съставни части, което наричаме България. Защото България е второто име на надеждата за всеки един от нас. България... е по-голяма от всички нас, напред и назад във времето. Тя покрива целия свят, където и един българин да има. И един човек, който продължава да го боли сърцето за нашата страна. Това усилие да правим нещата заедно е инвестиция точно в тази наша България. И в нейния огромен потенциал. И точно за това ние ще продължим. Точно за това нямаме алтернатива. Ще продължим да плащаме огромната цена за това да правим промените, да модернизираме страната, да я реформираме, защото тя наистина има огромен потенциал. Срещу нас е модела на едноличните решения. Модела, където двама души или един човек се затварят, пушат пори, решават и се създали около себе си съгласни, които са готови да изпълняват, принудени са, купени са. Да, ние ще трябва вероятно пак да говорим с хора, които не са от нашата коалиция, не са съгласни с нас. И точно в това е капитала, който развиваме, в това България да се развива напред. Как ще го правим е въпрос, който тепърво ще решаваме на база на тежките уроци, които извличаме от тези 9 месеца. Но най-важният урок от тези 9 месеца е, че наистина има начин, че ние имаме отбор, че ние имаме кауза.